Възпитаници от професионална гимназия Димитраки Хаджитошин посетиха районния съд във Враца по повод Деня на отворените врати. Както всяка година, около професионалния празник, а именно 16 април, който е ден на българската конституция и юриста. Гимназистите участваха в състезателна игра, разделени в три отбора и в рамките на три кръга отговаряха на въпроси, свързани с българската конституция. Въпросите са разделени в 4 раздела. В единия раздел са президент, Народно събрание, Министерски съвет, в другия раздел са местното самоуправление, местната власт, в третия раздел е съдебната власт и в четвъртия раздел са основните начала и основните граждански права, които Конституцията регламентира. Целта на играта беше младежите да разчупят мисленето си, използвайки общата култура, която имат за тази материя, обясни съдия Бозова. Въпросите са съобразени все пак с това, което се изучава в учебния материал, да могат да приложат знанията си в играта и по един забавен и атрактивен за тях начин да понаучат някои нови неща, тъй като практиката ни показва, че когато учат по този забавен и креативен начин, наистина научават трайно нещата. Така се провокира и интереса им да научат повече за законите и извън рамките на посещението си в съда. Категорична бе тя. Учениците са изключително информирани. Всяко следващо, така да го наречем, поколение е по-информирано от предходното. Естествено, информационните канали, с които разполагат, са доста богати и широки. И смятам, че знанията, базовите знания, които имат, са доста добри. А като подарък и спомен от срещата, по традиция учениците получиха по един книжен екземпляр от българската конституция.